te știi zvesti. Rusokoske mamina, ti te tena radosta, Bog za mene te izbra, ti si moj ta dășterja. Sički majki po sveta, deto ima dășterja, te od Boga Dășterja, te od Boga zadareni, s-s prijatelka dobra. Не, то вече може.
Dar nu are bol. Ne moare. Станеш голяма.
Е, ви знаете, по едно по-голямо кай него то. А, тя бабата се оправя. А, и значи га става въпрос да при бабата се оправя, а? Тя по... Аз поне съм. Дава, дай ги да едно. Ай, те то... Ей, мако, те ми става. Другия път ходиш. Ай, да живе и здраво. Ай, да бе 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 Да е жива и здрава, голяма мума да стане. Дай малко да ги ронете. То плачеш, ма. Иде, ани. Те е жива и здрава, да поражне голяма мума. Да си. Си мали живачка. Айде, да. Червилото като порасне. Живо и здраво да си.
Колко искаш да си купя? Кротка да си, ама кротка. Да, това най-важно са кротки, ама. Айде, Рати! Те мама трябва да каже дали е кротка. Айде, да ще ми кротка. Нека да е кротка да расте. И тя да са сини очи. Е, те сини очи. Ей, тия малинки сини очи. Майка, къде са? Айде, баба. Майка. Ами кажи. Момиченцата. Айде, да баба каквата тя. Айде. Чакай да го махна чарките. Айде! Това бъде кукута. И та Данка нашата. Айде, да жива и здраво, мамата. Айде, да на моята момичка обрака. Али, Боже, айде, да жива и здраво. Който иска да си вземе моето момиче. Кото иска. Ана Мария, дига паста мира. Ана Мария.
Ana Maria! Ana Maria! Ia-o, babo! Ia-o, babo, ia-o, ia-o! Ето на моята мечи да си купи химикали. Ей, ради блякири. Е?
няма. Айде, ба. Виждам, дай на бебече. Паричко. Виж как те гледа. Айде, вземи си паричко, гледа. Ей, гуха му да. Няма, баба. Остей ти ги окушарата. Остей тук. Айде, ти дай тези паричките окушарата. Къде е Ана Мария? Не си ли бърнка? Чао, чака. Не, не, чака. Айде, да си купиш бълбони. Айде да си купиш ти тряпки, химикали, много да учиш. Си чакал по рибо и мълбери. Айде, почва да прасе голяма гума. Ай, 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 ай
Yeah.
Дайте ми тук шар на сол, бабо. Иди се. Малко ми си, че не мога да шам да ям. Празник, не се сега носа. Ти си трябва да му. Ай, че ти ли бабо да донесе? А, бабо да да. Да? Да, ще ям. Изгорели са. Бабо, опречеш ли? Thank you.
Дай, Мари, Марика. Тебе пить. А тебе налепить на маму здесь пишите. Dar e trimită-n asta!
Ai, nu, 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 nu
Той сега като нареди маски за мъжете. Чува се. Добре дошла. Моме, аз си купи. Кой ще купи си? Айде виж. Лите си ми е тя. Аз съм си ми очи. Тьо, не си къси. Маник? Де бебето? Вземиш ли парички си, а? Ето го бебето. Ето бебето. Да, живо и здраво. Да купих бомбони. Да. Той ще ме я. Чакай да го хвана хубаво. Той се втега, взима се. Ау. Кокошки? Ай. Ти си маника. Къде? Ай, напред нас. Е, белязани. Белязани е чу. Там най-там, че ми пишеш кому е. Мой кумирчик. Къде му? Мой кумир. Приказвай, тя не ще да приказва. Я да неща да приказвам, защото тя не приказва. Ай да правим
ми да, с него общаш. Айде, днеска супиците на моето момиче, радва и здрава. Насе, Насе. Радват двете много. Да ме радват, да сте живи и здрави. Ей, така да прави. Асе, Асе. Йопи са бълно.